Чуваме ли се? Здравейте, господа. Здравейте, дами и господа. Благодаря, че дойдохте на нашата пресконференция. Днес ще започнем от добрата страна на случая, който се състоя през последните 3 дни в Сърбия. Слава Богу, нашите сънародници, приятели, практикуващите Фалун Дафа, които бяха задържани в Белград, са живи и здрави, освободени и тук при нас. Това стана възможно благодарение на една светкавична и огромна подкрепа в международен план, която в рамките на няколко дена много институции се изказаха в защита на нашите приятели, практикуващите Фалун Дафа, и изискаха от сръбските власти по-подробни обяснения и незабавно освобождаване на задържаните активисти за човешки права. Ние ще ви раздадем един комплект материали, в който много подробно са описани изявленията на всички тези институции. Ще спомена само господин Едуард Кукън, който е европейски депутат и е също председател на Комисията за присъединяване на Сърбия в Европейския съюз. Както знаете, Сърбия е страна кандидатка, член за Европейския съюз. Вие ще се запознаете подробно, но просто ще акцентирам върху някои негови изказвания. Загрижен съм относно задържаването на последователите Фалун Дафа, активисти за човешки права в Белград, които са отишли в Сърбия, за да повишат осведомеността по въпроса за човешките права в Китай. И завършва, като се има предвид, че Сърбия е страна кандидат за член в Европейския съюз, ние сме обезпокоени от тази стъпка, която сръбските власти предприеха в този случай и настояваме за освобождаването на активистите за човешките права, както и за ясно обяснение на ситуацията. Това е господин Едуард Кукън, европейски депутат. Amnesty International също излезе с изявление, както и други правозащитни организации и адвокати. Ще прочета само заключението. От Amnesty International сме загрижени, че сръбските власти действат незаконно и ги призоваваме незабавно да прекратят всяко задържане, което е основано само на намеренията на хората да изразят тяхното право на мирно събиране. От Amnesty International. Също в пакета с информация ще видите резолюцията на Европейския парламент, която беше прията преди точно 1 година, на 12 декември 2013 година в Страсбург, която е точно по въпроса за насилствено отнемане на органи от практикуващи Фалун Гонг в Китай. И ще обърна внимание само на една от заключителните препоръки. Европейският парламент призовава Европейският съюз и неговите държави членки да повдигнат въпроса за отнемането на органи в Китай, препоръчва на Европейския съюз и неговите държави членки да осъдят публично злоупотребите с трансплантации на органи в Китай и да повишат осведомеността по този въпрос сред своите граждани, пътуващи до Китай. Призовава за пълно и прозрачно разследване от страна на Европейския съюз. Както и призовава за незабавно освобождаване в Китай на всички лица, лишени от свобода заради убежденията си, включително практикуващите Фалун Гонг. Трябва сега е момента да благодарим и на Българското външно министерство, което наистина работи сериозно, бързо, и ще цитирам по памет изказването на говорителя на Външно министерство, който каза, че правото на свободно събиране и свободни демонстрации е изконно право на жителите граждани на Европейския съюз. Това е официалната позиция, която вчера сте чули от Външно министерство. Без да бавиме повече, давам думата на нашите приятели, които се завърнаха тук от Сърбия,
и след това ще имате възможност да ми зададете въпроси. Здравейте! Първо да ви се извиним, че малко по-късно започнахме от предварително обявения час, но надявам се ще ни разберете. Ние се прибрахме късно, в смисъл рано сутринта към 3 и нещо бяхме... Да, извинявайте. Казвам се Виктория Джерманова и съм практикуваща Фалун Дафа, част от групата, която беше задържана в Сърбия. Точно това щях да кажа. Това ни е първа пресконференция и не очаквайте да сме някакви професионалисти в това отношение, пък и сме така все още развълнувани. Аз мога да ви кажа така, от моя лична гледна точка съвсем накратко какво всъщност се случи. Както тръгнахме в неделя към Белград, група от 9 души, между които 2 души руски граждани, те са сред нас. И ние знаехме, че предварително обявеното мероприятие, поискано от сръбските практикуващи, всъщност не е разрешено от властите в Белград и по тази причина не носехме никакви флаери и някакви плакати, които са нормално средство за изразяване при протест. Просто си носехме брошури и книгата, която е основната книга, която съдържа философията на Фалун Дафа. И идеята ни беше да се срещнем с сръбските практикуващи и всъщност да видим, ако има възможност, докато протича събитието, да се разходим с фанелка Фалун Дафа или яке. Всичко, което искахме да направим, всъщност е в рамките на закона. И в момента, в който пристигнахме в Белград и се отправихме към хостела, където трябваше да бъдем настанени, дадохме си личните карти за регистрация, след което пристигнаха 2 души от сръбската полиция и ни казаха, налага се да ви съберем личните документи и телефоните, защото трябва да се направи някаква проверка. И попитахме каква проверка, къде ще се направи. Вижте, тук не е мястото да се говори, ни отговориха, хостела не е мястото. Затова ще трябва да ви откараме в полицейския участък и там ще се изясни в рамките на 1 час, казаха, ще се изясни цялата ситуация. Ние като такива нормални примерни граждани, които не са имали някакви взаимоотношения с закона, си предадохме телефоните, взеха ни документите и с камионетка, мисля, че ни откараха до полицейски участък, като арестанти. Да, разделиха ни на мъже и на жени, много така стресиращо беше. И там в полицейския участък всъщност преседяхме около, 4 часа, дали не бяха и повече, които бяха изключително тежки, защото зададохме около 1000 пъти въпроса какво става, защо сме тук. И разни служители хвърчаха и обясняваха, ние точно не знаем, сега тече процедура, после ще разберете, чакайте, имайте търпение. Просто това беше наистина доста мъчително. Не знаеш, искахме да говорим с някой от консулството българско, да се свържем с адвокат, обяснихме им тези неща, че човек не може така да бъде задържан. Всъщност попитахме ние какви сме в момента. Те казват, не, ние сега нищо не можем да ви отговорим, тече процедура, оправяме там някакви ваши документи и след това ще разберете какво ще се случи. И в крайна сметка, след много часове мъчителни, при които дори когато човек иска с извинение да отиде до тоалетна, трябваше да се ходи с полицай, което беше така супер стресиращо. Аз лично за себе си мислех, че съм в някакъв филм. Просто все пак е 21 век, тук сме си свикнали, че каквито и недостатъци да си намираме на държавата, на демокрацията от икономическа гледна точка имам предвид, все пак това да отидеш някъде с книга в ръка, не съм мислила, че може да е някакъв проблем. И в един момент ти взимат всички документи, взимат ти телефона, не можеш да се обадиш на никой, не знаеш точно къде си и което още по-лошо, не знаеш какво ще се случи по-натам. Така беше това доста тежък момент за всички нас. И в крайна сметка, след 5 часа ни обясниха, че трябва да отидем в някакъв лагер за кампус. Там казаха някакво място, където е за убежище за хора без статут, нещо от сорта. Ние първоначално се възпротивихме да отидем на това място. След което те извикаха някакъв техен полицейски началник и дойдоха страшно много полицаи, униформени полицаи, и ни беше обяснено по доста категоричен начин, че ние трябва да отидем на това място.
Просто трябва да си изберем дали да отидем доброволно или ще ни принудят. И ние съответно при така създалата се ситуация избрахме да отидем. Пак с камионетка ни натовариха и ни отведоха. Това място се оказа, че е около 20 на километра над Белград и е някакъв лагер тип убежище за хора, бежанци, без документи, нали, хора. Там също трябваше да преминем една процедура, което пак беше доста стресиращо, защото все пак подчертавам, ние сме нормални граждани, примерни, не сме имали някакви такива взаимоотношения с закона и, нали, тези всичките процедури, настрояване, на обиск, на взимане на лични вещи, тогава вече ни си взеха и пари, всякакви други документи от тип шофьорски книжки, кредитни карти, всичко. И просто аз в един момент се почувствах, все едно не съм човек, нали. Имаш контакти, имаш телефон, имаш пари, в един момент нямаш нищо и пак на въпроса, ама какви сме точно, колко ще останем тук, никой не може да ти даде отговор. Казват, имайте търпение, не се знае още. Адвокат, консулство, телефон, не, още не се знае, имайте търпение. И в ранните зори по някакъв начин ни настаниха, в смисъл ние бяхме 4 човека жени, 6 и 5 човека мъже, жените бяхме в една стая и криволяво изкарахме нощта. Не искам да влизам в някакви такива детайли, да наблягам, може да си представите какво място е, как изглежда такова място. Не искам да го описвам, за да придавам някакъв драматизъм, защото според мен, нали, не е важно каква е била обстановката. Ясно е, че няма как да е луксозна обстановка, място, което е за хора без документи. Но просто ситуацията, че можеш да си нормален човек, отиваш без никакви лоши намерения, не си направил нищо и те хващат като... Просто те пленяват, беше много така шокираща за мен, че такова нещо може да се случи в 21 век в Европа, подчертавам. И... не знам, това даже още повече ми подсили убеждението, че и аз благодаря така от своя име и мисля от всички, нали, практикуващи, че се дава израз на такова нещо, защото наистина човешките права, съм вече на 200% убедена, е кауза, която си заслужава човек да се бори и всъщност Китай се оказва, че в сегашната глобализация въобще не е толкова далече, защото, както не виждате тук, едни съвсем нормални хора, се оказа, че сме някаква заплаха за китайската държава, или не знам как да го кажа точно, защото искаме в смисъл да разкажем на хората за нарушаването на човешките права там. В смисъл, това ни беше единственото желание, нали. Това е, което мога да кажа. Иначе в смисъл, всъщност, вие вече знаете фактологията по-натам. Не знам, нека някой друг да каже. Аз в момента това, което казах, е априма виста каквото ми хрумва. Благодаря за вниманието. Аз се казвам Лилия Костова. Също съм от практикуващите и макар че съм била активист в различни протести, най-вече зелени, някои от които не са били дори официално разрешени. Имало и блокиране на пътища, при което основанието полицията да те задържи е много по-голямо, отколкото когато отидеш в един хостел с няколко флаера, които по никакъв начин не са забранени в Европа, държа да подчертая. Ние бяхме обвинени, че сме заплаха за националната сигурност и обществения ред на Сърбия. Тук е по-голямата част от нас. Ние наистина нямахме в себе си. Те много търсеха в нас оръжие и остри предмети. Намериха една пинцета и 2 нокторезачки. Вие сами можете да прецените доколко ние наистина сме заплаха за обществения ред в Сърбия. И в която и да е държава. И всъщност да, в която и да е държава. За мен лично след първоначалния шок, когато ни събраха документите, телефоните и ни натовариха на въпросната полицейска кола, защото всичко това стана много бързо, ние си дадохме сметка, че всъщност се намираме не в филм, а по-скоро в нещо, което сме чели, защото ние сме чели много за това как се случват преследванията на практикуващи Фалун Гонг в Китай. И това, което се случваше с нас, беше една изключително лека версия на това, за което сме чели. Чели сме за центрове за задържане. И аз винаги много съм се чудела, защо център за задържане, защо не затвор.
Но ми става ясно, че за да те затворят, всъщност трябва да имат някакви основания да го направят, а практикуването на Фалун Гонг по никакъв начин не може да бъде основание за това. Тоест, в Китай хората биват държани като нас, само че много по-дълго. Някои от тях биват държани седмици, други месеци, а има и хора, които биват държани години. Ние наистина искаме много да благодарим на цялата българска, първо на българските институции, разбира се на европейските, защото ни е ясно, че ако не бяха те с Китай от другата страна, ние наистина можехме да останем, да не сме тук сега, все още да сме в този лагер, където хората наистина се отнасяха добре с нас, но това е един затвор. Може би Георги да разкаже за посещението на консула, който успя да дойде при нас във вторник. Във вторник, да. Каза, че му е било трудно да ни открие. Здравейте, казвам се Георги Плешков и съм практикуващ Фалун Дафа. Първо искам да благодаря на всички граждани, които изразиха тяхната подкрепа към нас в този случай, също на нашите държавни институции, на Европейския съюз. Искам да добавя някои неща, които аз също ми направих впечатление при задържането. Още при задържането в хостела от двамата полицаи, ние поискахме да се свържем с нашето посолство, което това право ни беше отказано и ни беше казано, че когато отидем в полицейското управление, тогава ще можем да се свържем с българското посолство. Ние тогава го приехме за чиста монета тяхното твърдение, понеже това не беше първото съприкосновение с сръбската полиция. Аз за първи път съм в Сърбия. Но в момента, в който отидохме в полицейското управление и ние поискахме това наше право да се обадим на българското посолство, полицейският служител там каза: добре, ето сега след малко, даже намери и по интернет намери телефона на българското посолство, но в следващия момент се отказа и каза само да попълним тук документите и ще можете да се обадите. Разбира се, това попълване на документите трая някъде около над 3 часа и след това той отново ни отказа да се обадим на българското посолство или на адвокат. Като основният довод му, който беше, е, че ние в момента, това е процедурата и ние трябва да отидем първо на това място, което е нещо се превежда като подслон за чужденци, за хора, които нямат статут. Трябва да отидем първо там и там да се обадим на посолството или на адвокат. За сега нямаме това право, това ни каза той. И той непрестанно говореше със своите началници по телефона, защото ние, разбира се, не искахме да ходим на непознато място, като ни през цялото време ни превозваха в полицейска кола, в която, поне в мъжката част, беше абсолютно тъмно. Имаше 3 дупчици, в които може би да влиза въздух. Това беше нашият превоз. И ние не искахме да ходим на непознато място, също така като граждани на Европейския съюз и като хора, разбира се, имаме правото да се свържем с наше посолство или адвокат и да получим защита, особено когато обвиненията са недействителни. Но и в този център, те всъщност дойде, началникът на поделението дойде и ни принудиха докъде с думи, докъде с по-меки действия, като ни поставиха ултиматум: вие ще отидете. Говорил съм с по-висши хора, каза началника, вие по един или друг начин ще отидете в този център. И ние след така решихме, повечето от нас бяха мнение, че е по-добре да отидем доброволно. Когато отидохме в този център за задържане, ще го нарича, може би не е това правилното име, там също изглежда служителите не знаеха какво да правят и не ни позволиха да се обадим на посолството веднага. И чак на следващия ден, т.е. в понеделник,
Ние всъщност тогава стояхме до около 5 през нощта, за да ни описват вещите, да ни претърсват и да ни вземат всякакви остри документи, както спомена тя, както Лили спомена, нокторизачки и такива работи. И чак на другия ден имахме среща с началника на този център за задържане и тогава вече стана въпрос за обаждане в посолство и така нататък. Общо взето това е, което се сещам за задържането. Ако някой има още нещо да каже, да се повярва. Благодаря за вниманието. Здравейте, казвам се Мартин Ангелов. Също съм един сред задържаните в Сърбия. Това, което имах възможността да прочета малко преди да дойдем тук в медиите, според нали, това, което се случи, е малко неистинно. Едно от нещата, което се казва в българските медии за случая, е, че там сме отишли да протестираме и ние сме организаторите на този протест, което не е вярно. Сръбските практикуващи, които са там, те организират мирен апел, защото не е протест, мирен апел, който по цял свят се извършват такива в държави, окачват се плакати, което също искам да добавя, че много хора казват, че срещу Китай, китайци, нали, че сме политически. Нямаме никакви политически намерения. Имаме това, което ние говорим, е за преследването, което се случва в Китай, за отнемането на органи от живи хора, практикуващи в Китай, което всъщност нали, и Европейския парламент с тази резолюция ни приканва да защитаваме човешките права. Тоест, този апел беше отказан на организаторите от сръбска страна, но след като това беше направено в последния възможен момент, в събота, ако не се лъжа, събота вечер, е отказан. Вече имахме резервирани самолетни билети за други чуждестранни практикуващи, хора с отпуск има вече пуснати. Организирано е цялото събитие. И ние решихме все пак да отидем до Сърбия, да се срещнем с други практикуващи от други страни, Финландия, Словакия, Словения, Хърватска, Израел, също един практикуващ има от Израел, да обменим опит в самоусъвършенстването, да практикуваме медитацията, с която се занимаваме. Също така да се свържим с неправителствени организации, които имаше също така в медиите, изведнъж в сръбските медии се появи информация, която за съжаление не мога да кажа, че е точна. Така ми беше предадена на мен от сръбски практикуващи, че ние сме Фалун Дафа е босненско-харватска сепаратистка група или нещо подобно. Извинявам се за неточното, нямам представа. Това е по спомен, което ми предадаха сръбски практикуващи. Искахме да отидем и да разкажем, че това не е истина, защото това е доста пропагандно, лично мое мнение, за сръбското общество. Също имахме намерение да правим, както казах, упражнения в парка и да се поделяме и след това да се преберем в България. Всъщност, по време на самите събития имах възможността да записвам малко бележки, които са какви неща се случват. Едното от нещата даже е на EasyPay. Успях да намеря хартия, на която да пиша. Пристигаме в 9:55 българско време, което е в Сърбия, е 8:55 в хостела. Като там има двама човека на гишето, изискват ни нашите документи и така нататък. В момента, в който ги събират, единият човек се обажда, пристигат полицаи, след това разбирам, че единият е служител на хостела, другия е полицай. Са начакали, това полицаи ни събират телефоните и така нататък. И в разговорите, което естествено има малко, те ни говорят на сръбски, ни говорим на български, някой говореше леко английски от сръбска страна.
не казва, че трябва да нас задържат и да ни отведат някъде. Ние веднага искахме да се свържим с български представител, консула в Сърбия, за да му кажем, че биваме задържани и къде ще ни отведат евентуално, за да има информираност за нас, за да не изчезнем просто безследно. Естествено, ние, както приятелите ми споделиха, не сме съпротивили нещо, казахме така, на чиста монета, там като отидете ще се обадите, това не е място да се говори на улицата. И ние се съгласяме, натварват и наистина беше шокиращо как натварват в тези камиони, които са чисто черно вътре и не знаем къде отиваме. Отиваме в това място, където сме задържани и както господин Плешков обясни, общо взето това се случва там. Ние си изискваме правата, като да говорим с консула, отказвани са. Ние решаваме, че не искаме да тръгваме никъде без да говорим с адвокат, консул, също така и преводач за руските практикуващи, които в случая въобще не разбираха какво става, защото те нито знаят английски, нито сръбския могат да разберат. Дадаха ни, ако не се лъжа, документи да подписваме там, искаха нещо. Решихме, че защото всичко е написано на сръбски с техни членове и така нататък, имам предвид закони. И ние нещо не разбираме и решихме, че не трябва да подписваме никакви документи, ако нямаме адвокат, консул, и ние не разбираме какво подписваме. Всъщност тогава казахме да подпишем, казахме, че не искаме да ходим никъде без да се свържат с нас, консула. След това, естествено, не беше отказано, задържаха ставаха малко така словесни дебати, дали да ходим, дали да не ходим, не решаваме, че не искаме. Дойде въпросния главен шеф, който беше там с една група солидни полицаи и ни казаха общото, няма начин да не отидем там, или по единия, или по другия начин. Някои от нас, както казахме, не се съгласихме да тръгнем, защото за нас това е, поне лично за мен е много така опресивно. Аз си изисквах моите права, като казах им като граждани на Европейския съюз, така да се потъпкват моите права от моето лично разбиране, но естествено дори както каза господин Плешков, с леки така действия, се качихме, натоварихме се отново в същата камионетка, която отзаде точно като по филмите, така да се изража. Затварят, нищо не знаеш къде отиваш, какво става. И, например, докато бяхме отзаде в това нещо и си говорим, си мисля, че точно по този начин, просто такива мисли имах в главата си, защото е стрес това цялото нещо. Точно по този начин изчезват практикуващи фаундафа в Китай, защото там нямат абсолютно никакви права тези хора. Изчезват безследно, и след това никъде не се водят, както са открити доказателства, биват убивани и органите им продавани за трансплантация. И си помислих наистина това колко е страшно. Другите, което е много интересно като мисли, имаха, когато сме провеждали събития за информиране на населението, за всъщност това отнемане на органи и събиране на подписка на Международната организация Лекари срещу против насилствено отнемане на органи от живи хора. И хората, населението отговаря, ама цяло това тук Китай е много далеч. Много далеч, на другия край на света, нас какво не интересува и така нататък. И това, което всъщност осъзнавам, че всъщност не е много далеч. В случая, в моя случай конкретен, виждам, че репресиите стигат дори и в Европа, което бях аз лично много шокиран от тези действия. Повечето от събитията, с които се случиха, бяха разказани. Това, което на мен много така ми направи силно впечатление, е, че отначало с нас държаха като много големи престъпници, криминално проявени и така нататък, но след известно време разбраха всъщност какви хора сме, разбраха всъщност и явно от
предполагам, няма представа от външни въздействия, че всъщност нали, това, което правят, може би не е много добро и почнаха да се отнасят с нас значително по-добре, в което наистина не може да се оплачем от задържането си. Това е, което се сещам за момента. Да, моля. Пропуснах да кажа за срещата с българския консул. Тя се проведе в вторник. Мисля, че беше след обяд, след известни преговори с сръбските власти в този център за задържане. Те ни предоставиха възможността да се обадим на българския консул, на българското посолство. И той дойде да ни посети. Веднага се отзова на... Срещата като цяло беше доста положителна. Толкова окуражи всички нас, че Външно министерство използва всички възможни лостове за нашето освобождаване и изрази надежда, че още в близките часове може да се очаква някакво развитие и ние да бъдем освободени. Най-малкото като граждани на България и на Европейския съюз, а също и на него му разказахме каква е цялата ситуация. Той не знаеше много от фактите, много от нещата, които се бяха случили. Никой не му беше предоставил какви обвинения има срещу нас. Ние му показахме, той си взе копия от тези обвинения. И той също спомена, че от друго посолство е научил всъщност къде ни държат. Защото след нашето изчезване от полицейското управление никой не е знал къде се намираме. И чрез друго посолство той е научил в какво учреждение не държат и след това и той се е свързал с сръбските власти с желание да дойде да не посети. И, нали, разбира се, той изрази така готовност да ни помогне с каквото може, каквото е в неговите правомощия. Това е най-общо, което се сещам за среща с консула. Много е интересно това всъщност, което пропуснахме. Всъщност толкова много неща се случиха, че нали, до вчера вечерта, просто от моя гледна точка, толкова много неща е нормално да се пропускат. Когато пристигнахме там, горе-долу, може би след 20 часа, 20-30 часа, пристигнаха още двама практикуващи, която е от Словакия, една жена, която е от китайски произход, и от финландски гражданин, който също е от китайски произход жена. Нали, бяха вкарани по същия начин, по същите обвинения и бяха и те задържани. Нали, всъщност и те се свързаха. Много интересно е едната от китайките, финландската практикуваща, сподели, че докато е била в Китай, когато е започнал преследването през 1999 година, и 3 пъти е била задържана за неопределен срок в много сериозни там учреждения, затвори и така нататък, за измъчване говорим. И разказа чисто по-човешки, че това всичко, което се случва, наподобява, нали, това, което се е случило в Китай, естествено в умален вариант. Но все пак разказа, че това много е стресирало и е извадило много голям страх от нея. Нали, по начина, по който се е развила самата ситуация. Това, което исках да кажа. Благодаря. Сега нашите приятели, руските практикуващи Falun Dafa, ще кажат няколко думи за тяхните преживявания. Здравейте, колеги. Аз съм Сергей Пономарев, журналист съм от Русия, живея в България и помоля нашата приятелка за превод. Да, ще превеждам, защото Сергей живее в България, но все пак не се чувства достатъчно сигурен да говори на български по толкова важна тема. Да, я хотел бы обратить, сначала хотел бы поблагодарить всех последователей Falun Dafa по всему миру, которые поддержали нас морально в этой непростой ситуации.
И, безусловно, власти и граждан Евросоюза, Болгарии, посольство России в Сербии за поддержку. Искам да благодаря на всички практикуващи по целия свят, защото новината всъщност се разпространи много бързо и те ни подкрепяха, както разбира се и на европейските и на българските институции, за това, че толкова бързо ни освободиха, както и на руското посолство. Хотел бы высказать свое понимание этой ситуации. На мой взгляд, то, что произошло в Сербии, это сигнал для всего мира, каким образом коммунистические власти Китая пытаются навязать, ну, по сути, свою политику в других странах. За мен случилото се в Сърбия беше ясен сигнал как всъщност Китай се опитва да изнесе своята политика, репресивна политика и в други страни. По сути, что произошло? Мы все люди разных профессий, но объединены только, по сути, одним общим делом, да. Мы все последователи Фалун Дафа, и только по этой причине нас задержали в Сербии. Ние всички сме хора с най-различни професии, с различен социален произход и всъщност това, което ни свързва е, че сме последователи на Фалун Дафа и по тази причина бяхме и заедно в Сърбия. Да. И по сути, разговаривая с полицейскими, с представителями власти Сербии, я понял, что именно это та причина, единственная, по которой власти Сербии посчитали последователей Фалун Дафа угрозой для национальной безопасности Сербии. И от разговорите ми с полицейските служители, макар те разбира се да не го споменаха директно, но ми стана ясно, че всъщност ние сме заплаха за националната сигурност на Сърбия, именно защото сме последователи на Фалун Дафа. Это звучит достаточно абсурдно, поскольку основные принципы Фалун Дафа – это истинность, доброта и терпение. Това само по себе си звучи абсурдно, защото основните принципи на Фалун Дафа са истинност, доброта и търпение. Но именно люди, которые живут по этим принципам, стараются жить по этим принципам, уже более 15 лет тайно преследуются коммунистическими властями в Китае. И именно по этой причине власти Китая пытаются скрыть эти факты. И точно това е причината Китай да се опитва да скрие тези факти, защото да преследваш хора, които се стараят да следват подобни принципи, всъщност не звучи добре, когато бъде казано по толкова ясен начин. И мы на своем личном И това се случва вече 15 години. Това започва от 1999 година в Китай и не е спряло и до днес. И мы все лично убедились в том, насколько это страшно, то, что сейчас происходит именно в Китае, сегодня, вот в данный момент. То есть, когда людей без суда, без следствия могут забрать в какие-то нелегальные тюрьмы, и вплоть до того, что известны факты о массовом извлечении органов у живых людей. То есть, когда человек, по сути, человеческая жизнь не представляет для определенных властей, в частности Китая, никакой ценности. И че това, което се случи с нас, се случва в Китай, хората биват задържани в нелегални затвори и както вече беше споменато, им се отнемат органите, вземат се органи от живи хора и се продават на
на пазара и дори съвсем официално, без разбира се да се казва какъв е техния произход, това всъщност показва, че човешкият живот за Китайската комунистическа партия не представлява никаква ценност. Поэтому, на мой взгляд, следует нам всем внимательно разобраться в этой ситуации, поскольку, безусловно, экономические интересы страны должны развивать, естественно, экономическое сотрудничество и политическое, но в то же время права человека, те фундаментальные ценности, которые существуют в нашем обществе, безусловно, не должны нарушаться. И че ние разбираме, че е нормално страните да си сътрудничат икономически и политически, но когато това става за сметка на основните човешки права, ситуацията просто не е нормална. Благодаря на всички. Благодаря ви. Добър ден, искам да кажа нещо. Олга Пономарева, също от Русия и живее в България сега. Когда говорят, что Китай от нас далеко, и нам это не так важно, я говорю, что Китай может быть и далеко, но на данный момент коммунистические власти репрессируют именно общечеловеческие ценности. То есть это касается каждого человека. То есть что отличает человека от животного? То, что человек имеет мораль и нравственность. И именно эти качества, то есть коммунистический режим хочет уничтожить в людях. Понимаете? То есть, да. Има нужда от превод или? Да, значи какво отличава всъщност животните от хората? Това са моралните, нравствените ни ценности. И че именно тези морални и нравствени ценности биват преследвани и то по един силен начин от едно държавно правителство. То есть это касается каждого человека. Притесняют не только людей в Китае, хотят уничтожить именно человеческие принципы, потому что коммунистический режим отрицает, что человек создан Богом. И ние си мислим, че Китай е далеч, но всъщност когато Китай преследва такива принципи и се опитва да изнася това преследване и по света и да отрича, че човека е божествено създание, за нас това не е приемливо. И это незаконное преследование подтверждает то, что на данный момент репрессии в Китае есть. Но китайский режим хочет это скрыть. И че всъщност това, което се случи с нас, показва точно наличието на репресия в Китай, което китайския режим се опитва да скрие и затова скри самите нас в Белград. Благодаря. Благодаря ви. Благодаря на приятелите. Сега, вие, ако имате някакви въпроси, можете да ги зададете. Приятно ми е, Мартин Георгиев се казвам, от Българска Фаундаф асоциация. Аз искам да задам един въпрос от името на New Tang Dynasty Television, която е независима международна медия. Какви са ви плановете от тук нататък за реакция на това, което се случи? Първо искам да благодаря на New Tang Dynasty Television. Те също зададоха въпрос на една среща на изслушване на сръбския министър по тяхната европейска интеграция, която се беше провела в Брюксел точно тези дни. И този въпрос беше зададен. Въпросът за точно нашите съграждани задържани в Сърбия беше повдигнат от New Tang Dynasty Television, така че благодаря на колегите. Колкото до нашите бъдещи планове, естествено ние няма да търсиме никакъв вид
реваншизъм или саморазправа. Просто ще продължаваме да вършим това, което сме правили през всичките тези години, когато се опитваме да информираме обществеността за тези репресии, които се случват в Китай. Организираме подписки, пресконференции и поддържаме информационни сайтове. Всичко това е на напълно доброволен принцип, държа да подчертая. Също, както казаха приятелите, нямаме абсолютно никакви политически цели. Всичко, което се опитваме да постигнем, е да осведомиме хората за това, което се случва в Китай и по възможност то да спре да се случва възможно най-бързо. Просто да бъдат освободени всички тези незаконно съдържани, практикуващи Falun Dafa в Китай и да спрат тези нечовешки зверства. Това са единствените ни цели и ще продължаваме да ги следваме и занапред. Благодаря. Колеги, ако нямате въпроси, винаги сте свободни да се свържете с нас. Ще ви предоставим всичката информация, с която разполагаме. Благодаря за вниманието.